Професор Габровски, като един от най-близките съратници и съвременник, разбира се, на големия български икономист, академик Евгений Матеев, какво бихте могли да ни разкажете за неговата роля при създаването на българското народостопанско планиране? Може да се каже, че историята на народостопанското планиране в България е непосредствено свързана с дейността и делото на академик Евгений Матеев. Евгений Матеев се развива като противник на либерализма и на субективната школа още като студент в началото на 40-те години. На няколко семинара по сведения на негови състуденти, на професор Демостенов, на семинария на професор Демостенов, който пропагандира субективната школа в буржуазната политическа икономия. Евгений Матеев изнася доклади, три пъти изнася доклади, в които разгромява субективната школа. И в последствие тези доклади се превръщат в книга на академик Матеев. 47-та година излиза първото издание, 49-та година излиза второто издание на субективната школа на буржуазната политическа икономия. Матеев обаче след завършване 43-та година на висшето образование по право в Софийския университет се ориентира за известен период от време към журналистиката, а веднага след 46-47 година към икономиката. Така в 46-та година Евгений Матеев има няколко публикации в областта на икономиката, главно статии, посветени на българската икономика. В 47-та година Матеев започва да чете лекции по народностопанско планиране на новооткритата тогава в Стопанския факултет на Софийския университет специалност държавно стопанство, обществено стопанство. Тогава е имало три специалности – обществено стопанство, частно стопанство и счетоводство. Матеев започва пред обществено стопанство да чете лекции по народностопанско планиране. И в процеса на тези лекции той, например, изнася лекция, доклад, що е планово стопанство и възможно ли е то у нас. Този доклад го изнася и пред ЦК на Комсомола, на архива, на актива на ЦК на Комсомола. По-късно Матеев в 48 година продължава да разработва теорията на народностопанско планиране и пише, издава първия учебник «Теория на народностопанско планиране», изданието на Менза Академика от 48 година, 255 страници. Това са записки на лекциите, които Матеев е чел пред студентите. 49-та година Матеев изнася, публикува Народностопанския план и науката. Това е статия в списание Планово стопанство, което започва тогава да излиза. И така нататък. Матеев е този, който разработва теорията на народностопанско планиране в България в тия години 46-та, 7-та, 8-та, 9-та, 50-та, 51-та, 52-та. Главното внимание на Матеев е съсредоточено върху народностопанското планиране,
като теория, методология и методи за осъществяването на това планиране. Несъмнено, Матеев се е повлиял от плановата теория на Съветския съюз, на публикациите на Съветския съюз по този въпрос, но той създава методологии и методи за народностопанско планиране в България, подпомага изграждането на структурата на органите, които да осъществяват народностопанско планиране, а от 1948 година Матеев е привлечен за заместник-председател на Държавната планова комисия, която току-що се създава, която довършва разработването на първия петгодишен план, непосредствено с участието на Матеев. И до 50-та година Матеев е зам-председател, който отговаря за методологията и методите на планиране и отговаря за обвръзката на народностопанския план, за балансовото обвързване на плана. 50-та година Матеев е издигнат за председател на Държавната планова комисия. Той продължава да публикува статии, посветени на планирането, например за втората година на петилетния план. Матеев има публикация в списание. И така Матеев работи като председател на планова комисия до 52-а година, до края на 52-а година. Поради несъгласие с министъра на финансите, Министерски съвет решава да прехвърли Евгений Матеев в статистиката, като председател на Централното статистическо управление. Това е един голям успех, един голям шанс за българската икономика и за българското планиране, защото Матеев винаги е утвърждавал, че не може да има планиране без да има солидна статистическа основа, без да има данни, на които статистически, стабилни, верни, на които да се стъпи и да се гради по-нататък перспективното виждане на обществото по един или друг проблем. И Матеев за 5-6 години почти в статистиката до 58 година създава и изгражда и структурата на статистиката, и структурата на показателите, които лягат в основата на аналитичната дейност на Централното статистическо управление и на балансовата работа, която това управление извършва. Там, под ръководство на Матеев, се разработва първия отчетен народностопански баланс, баланс на народното стопанство в неговите разновидности, стойностен, материално-веществен и трудов баланс. Матеев подпомага в същото време и отдела по планиране на баланса на народното стопанство в Държавна планова комисия по това време, ръководен от професор Никола Попов. Матеев ги подпомага в изработването на първия планов баланс на народното стопанство. Така че с изграждането на статистическия се изгражда и плановия баланс. В 58-59 година Матеев вижда, че системата на планиране, прилагана до този момент у нас, е изчерпана в смисъл, че тя отразява екстензивния начин на функциониране на икономиката, когато има много ресурси и трудови, и природни, които да се вкарат в производство. Но този процес привършва
58-59 година и 58 година Матеев е приведен отново в Държавния планов комитет като заместник-председател, на който се възлага да разработи методологията за дългосрочното планиране в България, тъй като това време, 50-те години, втората половина на 50-те години е времето на футурологията в света. Маса могат да се посочват футурологични изследвания на перспективите до 2000-та година за развитието на икономиката, и Матеев и Централния комитет на партията решават, че и България трябва да разработи свое перспективно виждане за 20 години напред. Матеев разработва в планова комисия методологията и методиката на съставянето на дългосрочния перспективен план и 59-та година есента се провежда огромно съвещание с икономисти от страната и от окръзите, и от централни ведомства, и от научни изследователски институти. Аз имах възможност да присъствам на това съвещание, на което Матеев изложи как ще разработим дългосрочния перспективен план, предложи схема на групите, които трябва да се образуват, за да работят по различни въпроси и как тези групи, техните идеи ще се свеждат, ще се обобщават и ще се балансират на по-високите равнища от малки, по-малки групи от специалисти. От страна на правителството беше обявен Станко Тодоров като пълномощник на правителството на Централния комитет на партията, отговарящ за изработването на плана до 80-та година, 61-80-та, а Евгений Матеев от името на планова комисия ръководеше този процес на съставянето на плана. Плана беше съставен и 62-та година беше докладван на Конгрес на партията и в Народното събрание, където беше утвърден плана за 61-80-та година. А спомните ли си, професор Гавровски, какви бяха основните показатели в този план и за трудно какво ставаше въпрос? Трудно ми е да ги кажа, защото не ги помня, но това, което знае, понеже пък аз след това, работейки в планова комисия, разработвах план до 90-та и до 2000-та година, дългосрочен план, и ние правихме прогноза 69-70 година, в който използвахме плана до 80-та година. Мога да кажа, че малко от основните показатели на плана се потвърдиха от живота. Имаше показатели, които не бяха изпълнени. Имаше и показатели, които бяха преизпълнени. Но при разговорите с Евгений Матеев за оценка на 20-годишния план, веднъж той спомена, че според него най-големия недостатък на работещите по плана до 80-та година е бил този, че не са отчели бързината, с която атомната теория ще сведе възможността до практическо използване на атома за производство на електроенергия. И казва, ние предвиждахме разработването главно на въглищата, а 73-4 година ние вече имахме атомна електроцентрала. Тоест не бяха отчетени
възможностите, които дава научно-техническия прогрес в областта на ядрената енергетика. В този случай, да. Вероятно поради тази причина, че ние нямахме достатъчно дълбоки познания по развитието на тази научна теория. Защото ние нямахме изследвания в тази област. На нас 10 години по-късно ни се предложи да направим атомна централа, след като първата руска атомна централа заработи. И тогава ние хвърлихме усилия да подготвим специалисти. Проектите бяха разработени от съветски специалисти. Наши инженери, наши работници ги превъртуриха в дело, и то за кратък период. Считаше се, че поне 10 години ще се изгражда атомната централа. Тя се изгради за 3,5-4 години. Така че такава беше оценката на академик Матеев в втората половина на 60-те години за плана, по който работихме. Но трябва да се има предвид, че плана е план за работата на един жив организъм, икономически. И сега рядкост е да съвпаднат показателите, които се предвиждат за 3-4-5 години напред, да съвпаднат теорията, да съвпадне с практиката. Рядко се, защото икономиката се развива и върху нея действат милиони фактори, които ускоряват едни процеси, забавят други процеси, балансират по-голяма част процесите и така постепенно се стига до това, което ние виждаме като реалност. Така че не е страшно това, че не са изпълнени показателите. Това не е недостатък, защото не е възможно да се обхванат и прогнозират всички фактори, които въздействат върху икономиката, и да се стигне до максимална точност. Когато сме планирали 7% или 5% ръст и сме стигнали около 5% и около 7%, повече или по-малко, това е достоинство, това не е недостатък. Недостатък би било, ако ние предвиждаме 5% ръст, а то се получава 2% минус, намаление. Тогава би било действително недостатък. Но аз искам да се върна пак към 58-ма година, когато академик Матеев оцени, че трябва да се направи промяна в системата на управление и планиране на икономиката в нашата страна, с оглед да се отчете изискванията и въздействието на научно-техническата революция по това време. Научните новости, които навлизаха бурно и в нашата страна. Разреши се на Матеев и той разработи една система на планиране, главна система на стимулиране на ръководителите, местните ръководители в предприятията и на ръководителите на териториалните единици, стимулирането им да поемат по високи задължения към изпълнението на плана, към плана. До 58-9 година всичко се планираше от центъра и се възлагаше като задача, като държавна задача. Закон утвърждаваше плана, тия показатели, и ако правителството искаше, всички неизпълнили показателите на възложения им план можеше да бъдат съдени, тъй като са нарушили закона, който Народното събрание е утвърдил за Новоспанския план. Матеев започна да работи и работеше да се измени тази система. Не
плана да се възлага отгоре като поръчка, а плана да се формира отдолу, като отчита интересите на колективите, на трудовите колективи, на ръководителите, на ръководителите на териториалните единици и те да бъдат заинтересовани, така да се устрои планирането, че те да бъдат заинтересовани да вложат колкото може повече усилия, повече новости, да променят, да направят промени в технологии, в продукции и така нататък, структура, за да се произведе повече продукция и да я предложат, да предложат това на държавата, на ръководството, на планова комисия, което да балансира всичко това. Така Матеев работи до 1988-87 година, когато излезе, той разработва различни въпроси през този период. И за цените, и за рентабилността, и за производителността на труда, и за екологията, за отношението към природата на човека, и за интеграцията, интеграцията между социалистически страни, но интеграцията между световната, в световната икономика, между социалистическите и капиталистическите страни. И разработи проблемите на балансирането на един такъв план, разработи проблемите на методологията и методите на прилагането и използването на електронно-изчислителната техника в разработването на плана. И така в 1987 година Евгений Матеев издаде книгата си «Структура и управление, икономика». Точно така, «Структура и управление структура, на народната ступанство». Икономически системи. Икономически системи, да. «Структура и управление на икономически системи», която обхваща всичко необходимо за използва за стимулиране интересите на производителите и техните ръководители към изпълнението на възможно най-високи показатели на плана. Участието на държавата Евгений Матеев виждаше само в задаването на 4-5 показателя, които са изисквания, към които да се стремят плановите разработки. Матеев не допускаше, например, волонтаристична намеса на централни планови органи, на централни управленски органи, на органите по места върху производителите и върху производствената дейност, нещо, което до 1958 година беше реалност и за съжаление, поради това, че не бяха приети идеите на Евгений Матеев в 1963 година, когато той докладва своите разработки и по-нататъчни идеи за развитието на методологията и методиката на планирането, Евгений Матеев беше и отстранен от практическа работа, макар че беше министър. 1962 година беше избран за министър по реформата, икономическата реформа в България. Но 1963 година есента Матеев докладва своите идеи за реформата на планиране и управление и понеже тази реформа засягаше ролята на централните органи, на правото им да се намесват и това да се намесват доста грубо в плановата дейност на предприятията и на териториалните единици, Матеев беше отстранен. Той остана министър до свършване на мандата на правителство, но практическа дейност той не се занимаваше. Други вършиха практическа дейност и в резултат на това, разбира се,
недостатъците на планирането в последващите години до 89-90 година се знаят, на лице са, знаят се, критикуваха се остро. Още искам да кажа, че неграмотните хуйвенбини в 90-91 година, в това число и за съжаление в Българската академия на науките, обругаха академик Евгений Матеев за това, че бил родоначалник на планирането. Тези неграмотници не знаят, че не Матеев е измислил планирането. Планирането и планиране има от момента, в който има управление. Щом една система се управлява, за да се управлява, тя трябва да има разработен план. Този план може да е като идейни насоки. Този план може да е като някакви цифри. Но не може да се управлява нещо, което не знаеш на къде трябва да ти заведе. И затова обругаха, сложиха Дадзибао в Академията на науките, с които обругаха Матеев. Матеев вече беше болен, но той погледна с пренебрежение и с съжаление на тези идеи, на тези старания на политическите опоненти, вече родили се тогава, да го обругаят. Не им отговори и пред мен е казвал, че не си струва да се принизява до тяхното ниво, за да им отговори. И аз съм сигурен, че ако Матеев беше искал да им отговори, той можеше да им отговори много достойно. Но нямаше да има кой да го разбере. Тия идеи не бяха теоретично, идеологически подковани, подкрепени. Те бяха просто политическа пяна, политически михури, които се пукаха по това време. Това бих могъл да кажа най-общо за дейността на Матеев като плановик теоретик и като плановик практик. Разбира се, това е това, което казваме, прашинка в сравнение с реалността, която живота, в живота Матеев изложи и като публикации, и като разработки на плана до... Професор Габровски, в този случай, след като вие споменахте, че концепцията на академик Матеев не беше приета за практическо приложение, какво беше реално българското планиране след като академик Матеев беше принуден да напусне практическата планова дейност? Какви концепции бяха възприети на въоръжение и кои бяха техните основни носители по това време? Евгений Матеев беше единственият икономист от социалистическите страни, в това число от Съветския съюз, който имаше виждане, че трябва да се разработи система за управление и планиране, различна от тази, която съществуваше до тогава. До тогава системата беше малко или много заимствана от капиталистическите страни, защото те доставяха оборудването, те доставяха заводите и тяхните методи на управление на тия заводи влизаха в съветската практика. А освен това, Съветския съюз беше в специфична обстановка, времева. В 22-а година фашистите в Италия победиха и почнаха да търсят излъз за териториално разширяване и за
усвояване на ресурси. В 30-те години германският фашизъм се замогна и в 32-3 година Хитлер дойде на власт. Хитлер открито говореше за това, че неговата цел е навлизане в Съветски съюз и ликвидиране, завладяване на Съветски съюз. Наравно с евреите и циганите, славяните, славянската раса, бяха цел на ликвидиране на хитлеровската теория. Така че при тази обстановка за Съветския съюз не е имало никаква друга възможност, освен за да се изгради бърза икономика и да се създадат производства, с които може да се противостои на тези заплахи, на тези дрънкания на оръжие. Икономиката в Съветския съюз през тия от 26-та година до 45-6-та година е била управление и планиране, което се налага отгоре в зависимост от потребности, които са необходими, за да се защити държавата. Ако се тръгне да се развива производство, потребителско производство, то ще бъде за сметка на производство на самолети, на танкове, на оръдия, на оръжие и така нататък. Най-силно е разработена науката в тия години на военното производство и това се видя, резултатите от това се видяха с края на Втората световна война. Освен това, освен германците и италианците, Русия имаше опита от 17-та до 21-та година с Антантата, когато се бяха обединили всички капиталистически сили в Европа против Съветска Русия с желанието да я ликвидират. Така че вълците за Съветския съюз бяха от всички страни и той действително не можеше да се остави. Или трябваше да се остави да бъде заробен и ликвидиран като държава, или трябваше да направи това, което направи. След 1946-1947 година, още при живе на Сталин, Сталин поръчва да се търси нов начин на планиране и изменение на планирането. Зато и защото периода вече е друг, верно, че има студена война, верно, че е много напрегнато, но релсите на развитието на науката в военното и в мирното производство работят добре и колективите непрекъснато произвеждат, създават нови продукти. Разбира се, световния индустриален шпионаж е позволявал така или иначе заимствания един от друг, както между капиталистическите страни тогава и сега става непрекъснато така нареченото крадене на новости, така е ставало и тогава. И възможността да се вкарат тези новости в производството, не да се налагат, а да се поемат с интерес от тези, които ще ги произвеждат и ще работят по тях, е била нужна на Сталин. 1953 година след неговата смърт, разбира се, този процес позатихва, но в 60-те години, началото на 60-те години, един от украинските учени, професор Либерман, предлага теория, която се харесва на Косигин, министър-председател на
СССР по това време и разработват една теория на народосубанско планиране и управление, в която стремежа е колкото може да се използват буржуазните политико-икономически показатели за осъществяването на управлението на икономиката като критерии за оценка на дейността на предприятията и териториалните органи. А у нас в 1963 година Матеев е остро критикуван на това съвещание. Остро критикуван от професор Давид Давидов, от кандидата на науките Емил Христов, от кандидата на науките Гриша Филипов. Критиците отправиха упрек към Матеев, че това е много сложна и нова област, която трябва да се разработва тепърва. Идеята им беше, защо да не вземем печалбата като критерий за оценка на дейността на предприятията и на кадрите в нея, в тях и да и по този начин това, което го имат като оценка в капиталистическите предприятия, ще го имаме като оценка и ние, при нас. И успехите, които имат капиталистическите предприятия, ще и ние. Разбира се, Матеев много обосновано и аргументирано им отговаря и през целия си живот, във всичките си публикации, когато е било необходимо, Матеев се е спирал на абсурдността на това предложение. Едно от последните му, може би последната публикация на Матеев, наречена Пазарни план, в 90-та година, прави точно такъв обзор на абсурдността на използването на тези показатели и дава своята идея, че пазара и плана не са антагонистични. Целият въпрос е, че трябва да се съчетае пазара с плана и плана с пазара. Планът трябва да отчита изискванията на пазара. И по този начин икономиката ще просперира. Това, между прочим, е заложено, ако погледнете последната му книга за структура и управление на икономически системи, там по същия начин е подходено. Матеев разказва за обществената форма на собственост, разказва за частната форма на собственост и накрая разказва какви са методите, с какви, по какъв начин можем да стимулираме развитието, да стимулираме хората, които участват в съставянето и изпълнението на плана, да работят така, както биха работили, ако печалбата се разделяше между тях. Защото той това и предлага. Големи, неограничени награди и премии за тези, които дадат нещо ново и го изпълнят. Това е, което може да се каже. Всъщност, ако разделим концепциите на тези, които стъпват върху печалбата и концепцията на академик Матеев, то при него разликата е в това, че той търси намаляване на себестойността на продукцията по пътя на иновации, идващи отдолу, от трудовите колективи, като по този начин неговата концепция твърде много прилича на практиката в годините след Втората световна война в Съветския съюз, когато знаем, че след 1947 и 1948 година цените всяка година на 1 април се свалят с около 20-25%
Именно, използвайки тези механизми, този начин на планиране с акцент върху себестойността на продукцията, а не печалбата, това, което говорихме за Косигинските реформи. Дали правилно разбирам, професор Габровски, че академик Матеев взаимства именно този опит на късната сталинска икономика, или нямате такова чувство лично вие? Виж, това, което казваш, е точно така. Матеев разграничава показателя печалба, като казва, че показателя печалба може да се създаде без усилията на този, който е присвоява. Печалбата се създава в производството, но тя се преразпределя след това и се заграбва от този, който е по-силен, който е по-нагоре. Печалбата може да се открадне, казва Матеев. Докато неговото предложение за чистата продукция, за черпане от чистата продукция, т.е. от увеличаване на производителността на труда, от снижаване на себестойността, от внедряване на новости, на иновации, технологични и продуктови, се получава обем чиста продукция, която част от нея трябва да се върне към тези, които се е създали, за да бъдат те заинтересовани до година да работят още по-усилено, още по-упорито, по създаване на по-голям обем печалба. И положително тук, ако тази негова идея в 62-а година беше тръгнала, някъде към 70-те години ние щяхме да имаме сигурно сериозни изменения и в Конституцията. Да позволяват не да имаш една квартира и една вила, а да имаш две квартири, три квартири. Защото като имаш ние пари, които ти си спечелил от трудови доходи, защо да не ги вложиш в строителство на жилище, или имал си жилище 70 квадратни метра, искаш жилище 140-200 квадратни метра и така надък. Сигурно ще се наложи промяна и на Конституцията в тази насока. Изобщо социализма би тръгнал съвършено в друга посока. Така че напълно е възможно това. Аз веднъж, 66-та година, запитах академик Матеев, след като се запознах с системата му за стимулиране. Питам академик Матеев, вие сигурно сте заимствали от системата за анонсиране на премиите в бриджа. Играете ли бридж? Матеев се засмя и казва Габровски, аз нямам време да играя бридж. Не знам системата на стимулиране на бридж каква е, но ти ми обърна внимание, ще я изуча да видя. Действително, и така е действително. Матеев влага основни идеи от тази система, като е стигнал сам до тях. Напълно е възможно, Матеев не може да не е познавал вече 48-49-та 50-та година планирането в Съветския съюз и това, което ми казваш, защото и в България 53-та-4-та година след премахване на купоните имаше няколко години намаляване на цените. Та възможно е Матеев да е заимствал това, но не е ставало дума и аз не съм прочел в неговите публикации позоваване по този въпрос. А бихте ли казали, професор Габровски, от кого се учеше самият академик Матеев? Кои бяха неговите учители в живота? Дали той е споделял с вас? Дали ви е препоръчвал някакви световни автори, свои колеги, които да прочетете, които да разгледате по-подробно?
Аз имам чувство, че Матеев беше подготвен, когато вече се виждахме, че той имаше... Матеев имаше изключително богата ерудиция. И на лекциите 51-2 година, когато съм го слушал, Матеев се позваваше на класици от гръцката митология. Матеев се позваваше на китайски класици. Матеев се позваваше на римски автори на закони и така далек. Матеев имаше много солидна класическа подготовка. Той беше способен да учи езици и той знаеше, перфектно знаеше английски, френски, руски, испански, немски. Латински също е знаел. Всички латински, той латински учил. Той е в основата на всички тези езици. Латински не е жив език, той не е говорим. Но Матеев е човек, който имаше огромна култура. Каквото и да му се каже на Матеев, той беше готов да направи връзка с преди 2000-3000 години, шумерите какво смятат и така нататък. Така че Матеев не цитираше никого. Матеев нямаше практика да цитира. Напротив даже, Матеев усмиваше цитатниците. Казва, той е казал това, он е казал това, а в крайна краща автора не е казал нищо. Какво е? Мнението на автора не се разбира. Така че аз не бих казал, че Матеев имаше някакъв кумир, от който да се учи. Иначе той ни е насърчавал да изучаваме световните икономисти. От годините на футуроризма, когато се готвеше 20 годишния план 61-80 година, Матеев ни накара да съберем и бяхме събрали около 13 прогнози, книги на английски, поискахме ги от нашите посолства да ги купят и да ни ги пратят, защото тук у нас те и да са идвали, не е имало кой да ги купи и да ги остави. Пратиха ни ги и привеждахме тези книги и ги ползвахме, четяхме ги на Кани Видер, например, си спомням в момента една прогноза. Василий Леонтиев имаше прогноза. Тофлър имаше прогноза. Той след това още положи да работи в тази насока. Така че и Матеев стимулираше това изучаване на световната мисъл. Той не се ограничаваше. Не ограничаваше никого в това отношение. Професор Габровски, а какво беше отношението на академик Матеев към икономическата кибернетика като перспективна наука, която поне се очакваше така, щеше да помогне в значителна степен при осъществяване на народостопанското планиране в България? Академик Евгений Матеев изследваше и подхващаше най-актуалните и обществено значими проблеми в своята дейност. В България за наше неудоволствие 54-та година академик Тодор председател на академията, член на Политбюро. 54-та година е твърде далече във времето, но
тези, в 54-та година български академик определи кибернетиката като мракобесна наука. Това не оплаши академик Евгений Матеев. И това ще видим в последващите му насоки на действие. Значимите проблеми, които бяха в 50-те години, на които академик Матеев се спираше, бяха проблемите за съизмерване на разходите при строителство, постоянните и променливите разходи. Матеев разработи и публикува 56-та година най-голямата, най-значимата книга, посветена на проблемите на производителността на труда. А производителността на труда е конкурентно способността на една икономика. В този смисъл Матеев я разглежда. И Матеев разглежда всеки един от елементите, които водят до увеличаване производителността на труда. Неговата книга се казва «Производителността на труда при социализма», но тя е еднакво валидна и за обществената икономическа система, не само за държавно-социалистическата система. По-късно Матеев, по-късно, в началото на 60-те години, 63-64-та, Матеев написа перспективно планиране и междуотраслови връзки. Като свърза междуотрасловите връзки с планирането в най-непосредствена близост и най-непосредствена резултатност. Написа рентабилност и планиране 60-те години, 70-те година. Международно разделение на труда. Народностопанско планиране, международно разделение на труда в народното стопанство. Той е написан на руски, публикува първо тази книга. Асу на народното стопанство, автоматизирана система за управление на народното стопанство, управление, ефективност, интеграция и редица други. Това са значими публикации на Матеев, които го характеризират като един изключително задълбочен изследовател. За да публикува книгата си обаче междуотраслови връзки и технически коефициенти и перспективно планиране и междуотрасловите връзки, Матеев, който е, както казах, има класическо образование, не е изучавал математика или е изучавал съвсем елементарно. В 60-та година се договаря с един от доцентите в математическия факултет на Софийския университет и започва да изучава висша алгебра, висша математика, диференциално интегрално смятане, в частност, и аналитична геометрия, които са му необходими, за да може да влезе в дълбочина в труда на Василий Леонтьев за баланса на междуотрасловите връзки. Разбира се, при Леонтьев този труд се казва input-output анализ, анализ на входа и на изхода. И така 2-3 години Матеев учи математика изключително задълбочено, за да може да направи тези публикации, посветени на баланса на междуотрасловите връзки. И между прочим, по баланса на народно стопанство, който Евгений Матеев
преподаваше, по него има 4 издания на учебника, 4 пъти е преиздаван учебника, в последователно, във всяко ново издание Матеев вкарва баланса на междуотрасовите връзки, технически коефициенти, анализира ги изключително задълбочено и Матеев е автора на обобщения баланс на междуотрасовите връзки или баланс на родово стопанство. Балансът на родово стопанство статистически и планов се разработва както в три разновидности. Баланс в трудово изражение, баланс в натурално изражение и баланс в стойностно изражение. Матеев обаче чрез използването на техническите коефициенти, чрез използването на обратната матрица, създава четвърти, обобщаващ тези три баланса. Той показва как три от трите баланса могат да се получат уравновесени зависимости за икономиката на страната. Заслугата на Струмилин е създаването на баланса на народното стопанство. Заслугата на Леонтиев е математизацията на баланса на народното стопанство. Заслугата на Матеев е, че той създаде четвъртия баланс, който е върха, който е короната на тези три балансови разработки, за които споменах. До Матеев, до 70-те години, се разработваха три независими баланса. И между тези три независими баланса на практика нямаше обвръзка. Нямаше възможност да се уравновесят, да се балансират. Стойността с натурата. Да се балансират труда с стойността. Труда с натурата. Тоест, искате да кажете, професор Гавровски, че след това теоретично постижение на академик Матеев, то беше възприето и от съветската практика, и от всички страни от тогавашния съвет за икономическа взаимопомощ. Матеев го публикува. Дали е възприето, аз трудно мога да ви кажа. Но в наша практика то влезе в действие. Не съм имал. Аз след като излезе четвъртото издание, вече не работих в планова комисия, работих в Министерски съвет и в Държавен контрол. Нямам представа отражението в другите страни, но то е публикувано и то си е, така да се каже, български патент. Именно във всички случаи става въпрос за български патент, да. Изобретен от нашия гениален учен, академик Евгений Матеев. Става дума за откритие, което, до което другите не са се докоснали. Искам се да обърна внимание на отношението на академик Матеев към апарата, методите, с които извършва своята изследователска работа. Този апарат непрекъснато се усъвършенства. Аз споменах вече за това, че Матеев изучава математика. Казах направленията математическите, които Матеев изучаваше. Това са диференциално интегрално смятане, висша математика, аналитична геометрия. Това, което казвам като методи в работата, в изследователската работа на Матеев, може да се проследи по неговите публикации. Аз вече споменах няколко от тях. Асуна на народното стопанство, например, е една книга, която 1972-1973 година беше публикувана, в която академик Матеев показва как може плана да се изгради отдолу нагоре
с помощта на изчислителна техника, която по това време беше твърде първична, имайте предвид. По това време още ние разработвахме система за планиране в планова комисия на базата на малки, средни и големи машини на IBM и използване на сървъри за тази цел. А персоналните компютри дойдоха 15-20 години по-късно. На тяхна основа всичко това може да се направи перфектно и много просто. Ние се чудихме как да направим връзки между отделните компютри, да имаме 60-70 компютъра за 400 души работещи в планова комисия. И общо взето тия идеи академик Матеев ги развиваш. Академик Матеев владееше до съвършенство икономическо моделиране. Той изграждаше теоретични и икономически модели на макроикономически процеси, които не можеха да бъдат обхванати и анализирани по друг начин, като на тази основа градеше своите теоретични изводи и препоръки на тяхното усъвършенстване. Това е много ясно демонстрирано при производителността на труда. С появата на математическо моделиране в 60-те години, Матеев изключително бързо усвоява нужния му математически апарат. Споменах вече за това. Но неговите знания не са само визуални знания, а това са знания отразено в цялото последващо творчество. Този апарат беше използван за задълбочено проникване в икономическата теория и практика за разкриване на неподозирани връзки, зависимости и проявление на законите и закономерностите в икономиката и обществото. На фона на световната и национална еуфория за фаворизиране на математическите методи и моделирането и прогнозирането, през 60-те години академик Матеев имаше реалната и реалистична оценка и представа за възможностите на математическия апарат и неговото прилагане в икономическата практика. В доклада си математика, икономика и планиране 64-та година, той изтъква, че съвременната икономика ще се нуждае все повече от сложен математически апарат. Обосновава откъде това идва, откъде идва тази сложност. Той изисква от една страна ние вече, цитирам, да можем да задоволяваме, да се задоволяваме, да вече не можем да се задоволяваме с старите методи за решаване. От друга, математически апарат придоби значение за съвършено практическо средство за планиране. В същото време той отхвърля обосновано опитите на някои теоретици да обособят в иконометрията като наука със своя предмет на изучаване, отличен от предмета на икономическата наука. Имаше такива тежнения в края на 60-70-те години между статистическите кадри в света. Трудно може да се посочи друг изследовател в икономиката в нашата страна, освен академик Матеев, който така съвършено, така умело и толкова дълбоко да е прониквал в теорията и практиката на националната икономика с помощта на математическото моделиране и да е формулирал точни изводи и предлагал действени препоръки за отстраняване на установените слабости и недостатъци. В
това отношение съществена роля е играло отличното владение на математическото моделиране, на математическия апарат и инструментариум, с които академик Матеев осъществява своите научни и теоретични изследвания. Един от най-силните прагматични резултати от математическото моделиране и прилагането към теорията, теоретичните изследвания на националната икономика е темата на националната икономическа система от страна на Матеев беше това, че те математическо моделиране и теоретичните изследвания бяха насочени и привързани към икономиката и към конкретни стъпки за усъвършенстване управлението на икономиката. Професор Габровски, благодаря ви за изключително интересния разказ за вашия съратник, приятел и, разбира се, съвременник, академик Евгений Матеев.